Тигърчета, включвам се да дигнем настроението. Пожелавам ви усмихната и много успешна седмица. Естествено, по традиция един готин виц. Сега баба Гинка така седела си вкъщи, разчиства едно от друго и сега нашата решила да види какво става на тавана, да поподреди, качила се горе, бам-бам нарежда и по едно време гледа една бутилка. Помислила си, че вътре има ракия, такава, оттъпила я, нашето отворила я, бам, излезнал духа от нея и казал: бабо Гинке, трябва да ти изпълна 3 желания. Чето, ти шегуваш ли се с мене? Вика, 3 желания, няма как. И тая казала ми: виж сега, добре, искам да съм на 20 години, да имам нова и модерна къща и да е до морето и искам, знаеш какво, котарака моя да стане един красив принц. И сега духа казал: няма ядове, бабе. Направил всичко, гледа га, къщата верно на морето. Погледнала се така, верно на 20 години. И по едно време такъв принца котарак дошъл при нея и само я погледнал и казал: са горчиво ще съжаляваш, задето ме кастрира преди 5 години.